Видеото, което ще видите, е плод на интерес от ваша страна. Не към автомобил, а към една доста по-особена машина, каквато със сигурност не сме ви представяли в детайли, както обичаме. Всичко се случи преди около 10 месеца, когато снимахме за втори път Bugatti Chiron, моделът Super Sport. И вие доста коментирахте отдолу, не за самото Bugatti, а за косачката, автоматичният робот, който се движеше на заден план. Става въпрос за Automower 435X All-Wheel Drive. Затова решихме да се свържем с официалния носител в България, за да разберем повече подробности за този тип машини, какви са техните предимства, как се е развила технологията във времето, какво ни очаква в бъдеще и какъв е пазарът в България. Става въпрос за марката Husqvarna, която има над 335 годишна история. Всъщност това е една от най-старите все още съществуващи фирми, чиято история започва от 1689 година от Южна Швеция. В началото започва да се занимава с производство на оръжия, в последствие на кухненска техника, след това на шевни машини, разширява портфолиото си до градинска и горска техника, като ключов момент е през 1995 година, когато Husqvarna пускат първата в света изцяло автоматична косачка с слънчево задвижване. Имайте предвид, че става въпрос за 95-та, когато все още се произвеждаше Mercedes 124. Това са и 15 години преди въобще този тип бизнес да се развие успешно. Какви са тенденциите в днешно време, каква е гамата, какъв тип задвижване имат тези машини. Ще си говорим по-подробно с Мартин от Агроланд, България. Марто, здравей! Здравей, Ванка! Много ми е приятно, че ще си говорим за такъв тип машини, защото ние се интересуваме от подробности, особено аз. И това наистина е изцяло нов свят. Има толкова много детайли, има много въпроси към тебе, но първо, как се разви технологията? 95-та споменахме, в днешно време имаме абсолютно самостоятелни машини. Да, точно така. Технологията е от 95-та година. Много сериозно се разработва. Много от нещата, които са разработени, са били патентовани от Husqvarna. Последните патенти паднаха преди няколко години. Носчетата, системата за косене, която е с носчетата, триточковата, направляващия проводник на машината, който ще покажем малко по-късно, също беше патент и от няколко години вече не е. Тенденцията вече е безкабелно косене на машините, си изцяло по GPS, но за момента технологията все още търпи разработки, тъй като повечето градини има, както виждате и тук, сериозни насъждения, дървета с големи корони, които притесняват косенето по GPS. На какъв тип се делят съвременните машини на Husqvarna? Има по-нисък клас, по-висок клас, какви са разликите генерално между тях? Генерално разликите в машините са чисто в възможностите, които разполага машината, които са ни нужни за даден терен. Принципа на работа на машините е абсолютно един и същ. Имаме разлика в капацитета на косене, в дизайна, в начина на управление на машината. Това е общото. Имаме докинг станция, т.е. тук може да се каже, че това е дума на самата косачка. Тук тя се зарежда, как идва до нея, как решава докъде да стигне, кога да се върне, по един и същи път ли минава? Не, роботът не минава по един и същи път. Машините са конструирани да работят на произволен принцип. Това не означава, че няма да мине на место, което не е минало. Технологията, пак казвам, това е от началото така е пусната тази технология, за да може да не остава следи в терена. Когато минава на произволен принцип, тя не си прави линии, както при традиционното косене. И тревата става по-наситена. Това е много голям плюс. Иначе машината се ограничава от кабел, който се полага по края на инсталацията. Да, връзва се към зарядната станция, която излъчва сигнал по него, за да ориентира робота. Също така разполагаме, както казах, с направляващ проводник,
който ориентира машината най-бързо да се прибере до зарядната станция. Някои машини могат да се прибират единствено и само по този кабел, тези за по-малките терени, които са, докато вече по-големите машини имат три начина на прибиране до зарядната станция и на ориентиране в градината. По направляващия кабел, по граничния кабел от двете страни и също така и сигнал от самата зарядна станция. Когато роботът засече сигнал от зарядната станция, машината тръгва да се позиционира и се прибира сама. Тя сама ли си избира точно кой метод да... Настройва се метода, тъй като тук може, примерно, когато е компрометиран кабела, машината да не може да го засече и ние го настройваме след колко време, ако не си засече някой от кабелите, как да се ориентира най-бързо да се прибере до зарядна станция, което е много голям плюс. Има ли нещо по-специално в самия начин на косене, в самите нощчета? Има, защото нощчета са лазерно заточени, остри са като бръснач, така правят идеален сряз. И по този начин не стича сока от тревата, тревата остава по-свежа и по-наситена. Идеята е, когато коси постоянно, да отрязва много малко от тревата и по този начин много бързо се разгражда и става ефекта мулчиране. Тоест, не се оставя тревата 10-20 см и роботът да мине, да се насъбере вътре трева. Също тревата не отива в него, ами си... Не, тревата отива в почвата и се разгражда и става естественото натурява. Тоест, това е идеята, всъщност, този робот да работи почти постоянно? Да, спрямо параметрите на терена, колко е нужно машината да работи. Изключваме времето за поливане, разбира се, защото когато имаме изкачащи разпръсквачи, може да бъдат повредени или машината да заседне в същия момент, който излезе на разпръсквача, да заседне машината в него. Не я притеснява дъжд, вода. Вече новите машини могат да се почистват с вода. Преди не можеше. Вече технологията позволява да може да се почистят с вода, не под високо налягане, разбира се. Когато човек си търси такъв тип косачка, робот по-скоро, той идва при вас и вие сте специалистите, които му избирате или го насочвате, което може да стане и според колко е голям терена, наклона на терена, какви са изискванията също? Точно така. Основното, което се водим е големината на терена, това каква е квадратурата. Нашите машини покриват площи от 250 квадрата до има вече машини за 50 декара. 50 професионални, декара? Професионални, да. Което е много. Много, да. А за наклоните? Наклоните от 30 градуса, от 30%, извинявам се, до 70% наклон. Това е на 1 метър денивелация, 70 см. Видях, имате в гамата и модели с, така да го нарека, задно задвижване, но има и all-wheel drive, споменахме, което най-вероятно е най-така проходимия. Точно така. Стандартните модели са само с единично задвижване на задните колела, а иначе модел, който е до 70% наклон, е с 4-колесно задвижване. Видях, естествено има батерия. Ще ми кажеш нещо за самата батерия каква е и видях, че има и пин-код. Да, пин-кодът е основната защита на машината. Всеки един робот разполага с този пин-код. И без този пин-код не може да управляваме машината. Не може да я пуснем, да я стартираме. Основната защита на машината е това. А за батериите? Батериите са стандартни литиево-ионни батерии, които си имат управление в тях, следят си температурата, защита има. И зависимост от големината на машината за какъв капацитет е, колкото по-голяма, толкова по-голяма батерия. Има и робот, който е с две батерии. Спомена за консултацията, т.е. ти не ми препоръчваш на мен, например, аз ако съм си направил прекрасна къща с готин двор, да отида в интернет, да си кликна, си избера по мое усмотрение и да се надявам, че всичко ще е наред. Да, защото по някой път има някои особености като сложност на терена. Не се водим изцяло по капацитета на машината. Също така гледаме и сложността на самия терен, от това какви наклони има. Тесни пространства, време за работа на машината. И това е водещото и затова държим да консултираме нашите клиенти преди да си закупят тази машина. Тенденцията вече е първоначално да се изпращат снимки, но при евентуална нужда задължително се прави оглед на самия терен. Каза за времето. Как точно се съобразява то? Времето за косене, казах, се съобразява с капацитета на машината, нали, големината на терена, също така с основното ни е поливната система. И изискванията, нали, на клиента, кога иска да работи машината, кога не иска, нощно,
дневно време. Тъй като е самостоятелна, тя не се нуждае от човек, който да я управлява или да я бута, което е супер за нас, хората, които да. Не се натоварваме реално, но какъв тип обслужване изисква? Обслужването на тази машина се свежда до минимум. Става въпрос веднъж седмично, машината да се преглежда, дали са заточени ножчета, дали има нужда от почистване и по този начин да работи правилно. А като покритие в България? Ами разполагаме с дилърска мрежа в цяла България. Смея да твърдя, че доста добре са работят колегите с този тип машини, защото търсенето вече е много голямо. И почти няма място, където да няма робот, да няма кой да се погрижи при евентуална нужда, защото това е по някой път е важно. Клиентите не гледат толкова да се занимават, предпочитат да се обадят по телефона и ние да свършим тази работа. Което сигурно са по-добрия вариант. По принцип, да. В началото споменах за как се развива пазара, че ще те питам. От 2018 сте официален носител. Как виждаш все повече и повече хора ли? Има ли скептичност към този тип машини, които сами работят? Значи фирмата е от 2016 година на пазара в България. Роботите са почнали да се вкарват 2018. Аз се занимавам с тях от 2019 година и всяка година пазара е пъти по-нагоре. Интересът е много по-голям. Наистина в началото бяха малко скептични към тези машини, но с течение на времето хората се убедиха, тъй като са много недоверчиви, се убедиха, че технологията и машината работят. Тя се е доказвала във времето. Спомняхме за по-големи площи, голф игрища. Голф игрища, футболни игрища, паркове може да се покрият. Вече имаме опция да косим, нали, да влезем в голф игрищата с по-голяма машина, казах, до 50 декара. В зависимост от изискванията, пак казвам, максималното е 50 декара. Иначе височината на косене може да стигне до 10 мм. А като ценови диапазон, със сигурност много хора се интересуват. Естествено, че във времето се променят сумите, но грубо казано да ги ориентират. Машините почват от 1500 лева до 70 000 лева. Които са вече за по-професионалните, разбира се, да. Масовите модели са горе-долу между 3 и 5 хиляди лева. Което някой може да си каже, това струва един голф такъв толкова пари, но всъщност трябва да се замислим, че тази машина върви сама и почти никакво обслужване не изисква. По принцип, първият въпрос, който задавам на клиент, когато иска да се интересува от тези машини или търси нещо за машина за косене, го питам дали обича да коси. Ако ми каже, че обича да коси, просто спирам, нали, почвам разговора за робот и продължаваме си към традиционното косене. Когато кажа, че няма време и не обича да коси, има ангажимент голям, тогава вече почвам да отделям време за машините, да му обясня и евентуално, ако прояви интерес, да си купи такава машина. След като човек е получил вече консултация, избрал машината, идва ред тя да се направи самата инсталация, по която да се води машината. Как се случва това? Вариантите са два. Може да се постави кабела ръчно върху тревата, да се фиксира с колчета, след което до месец тревата го обгръща и не се вижда. И втория вариант, който е по-препоръчителен, казах заради домашните животни, които обичат да поробват, е полагането с машина за кабели. На дълбочина до 5 см. Машините са така проектирани, че въобще не нарушават, нали, не копаят. Прави си срез в почвата, върви кабела и след 2-3 поливания не се вижда въобще къде е правена инсталацията. Тоест, видимо, човек може въобще да не забележи, че има такова нещо. Точно така. Машини за полагане на кабели има в цяла България. Повечето колеги си инвестираха в тях, тъй като не са никак евтини, защото са по-продуктивни, нали, по-бързо се случват нещата и по-прецизно. Но за ентусиастите, които желаят сами да си направят инсталацията, във всеки един робот има бързо ръководство, което могат да се запознаят от няколко странички, какви са изискванията за направата на тази инсталация. Също така се предлагат инсталационни комплекти с всичко включено за направата на инсталацията. И така, всичко зависи от изискванията на клиента. Всеки може да си избере или да дойдете вие или някой от вашите клиенти. Точно така, но силно препоръчваме, пак казвам, консултацията. След това вече клиентът си преценява. Има клиенти, които сами си, нали, взимат си. Няма никакъв проблем. До сега не сме имали
нещо, което да не да е било спънка, винаги има решение на проблема. Със сигурност много от коментарите, които дойдоха и заради дизайна, защото той е много футуристичен. Хузгварна наблягат на него и не споменахме, че името идва от градчето, само че там се изписва по различен начин. Това е един тип машина, 310 Auto Mower, която е моралният наследник на първата от 95-та, но в момента гамата по какво се различава на Хузгварна? Основно гамата се различава по дизайн и функции допълнителни на машината, които има. Това е стандартният модел, който е до 1000 квадрата. Имаме и Higgs серия. След цифрите има Higgs. Това означава Higgs Line Design. Към него имаме вградена GPS модул с интернет връзка, която е с 10 години безплатен достъп. Чрез тази интернет връзка може да управляваме машината от всяка точка на света. Тя с сим-карта ли е? Вградена сим-карта, точно така, е сим-карта. Пак казвам, някои клиенти го предпочитат. По някой път го и предлагаме, когато машините се монтират на места, където няма постоянно хора и трябва да се наблюдават. Допълнителната сигурност, която дава GPS, е постоянното проследяване на машината. Има GPS tracking. Мига, в който е включена машината, тя се показва на карта къде се намира. Също така, GPS модула, който е към моделите, спомага за по-прецизното косене на площа. Самия робот си изследва терена спрямо напрежение от нощчетата, по този начин знае къде прекарва времето си в терена. Стандартните модели, в зависимост от сложността, може да накара на машината да стартира в всяка точка на терена, за да знаем, че машината ще стартира дори на най-отдалеченото место. Докато при Higgs моделите това нещо става абсолютно автоматично. При Higgs моделите настройваме единствено времето за косене, някои допълнителни настройки по кабелите. Иначе абсолютно всичко автоматично се случва. И може и през приложение, т.е. аз може съм на плажа да си пия бирата в гърция и да видя дали машината работи коректно и да управлявам. Точно така. Стандартните модели също разполагат с това приложение. Но връзката там е изцяло с Bluetooth, на не повече от 10 метра от машината. Вече има и модели, нови модели от тази година са на пазара, които разполагат с Wi-Fi модул вътре в тях и може да се връзват стандартните модели, вече може да се връзват към домашния Wi-Fi. Точно така, постоянна интернет връзка. Е много голям плюс за тези машини. Нека покажем някои от детайлите на конкретната машина. Стоп бутон с капак, кой има отдолу. Отдолу имаме стандартен интерфейс за модела, клавиатура, цветен дисплей и този модел специално имаме и врътка за регулиране височината на косене. Забравих да кажа, Higgs моделите, вече там нещата се случват изцяло електронно. Имат си отделен мотор за регулиране височината на косене, което е много удобно за крайния потребител, защото по всяко време може да се регулира нивото на тревата. От тук въвеждаме и въпросният пин-код. Да, точно така. При всяко натискане на стоп бутона, когато машината е в режим на работа, се изисква пин-код. Пак казвам, това е основната защита на машината. Не препоръчвам на никой да си го маха. Без този пин-код машината не може да работи. Единствено ние в България може да дадем пин-код. При евентуална кражба, разбира се, машината се подава като открадната в системата на Хусварна и където да отиде по света. При заявка за подаване на задаване на пин-код се проверява дали не е открадната машината. И по този начин имаме много голяма проследяемост. За България в момента не ги крадат. Така че откъм сигурност е... Да. Осигурен въпрос. Тук се свързва с докинг станцията. Батерията се зарежда като издръжливост на батерията, като... По принцип, досегашните модели имаха цикли на зареждане. Нали, определени цикли на зареждане дават и около 4, между 4 и 6 хиляди цикъла на зареждане. Вече технологията се промени и всичко е в проценти. Машината си преценява спрямо температура, която работи, тъй като знаете, по-ниска район и по-ниска температура. Литиево-ионната батерия се влияе от ниската и високата температура и по този начин може да се съкрати животът на самата батерия, но горе-долу издържа 2-3 години. 4, имам роботи, които са и над 5 години не са сменени с оригиналната си батерия. Значи това не е нещо, за което да се притесняват хората. Абсолютно, да. Отдолу да я погледнем.
шасито. Това е, това да, е бизнес косил... частта. Точно така, това е косилния диск. Имаме предпазен диск върху него. Ето тук излизат, се поставят носчетата, те излизат от центробежната сила. Двустранно са заточени и при всяко стартиране на косилния апарат, косилния апарат се стартира в различна посока. Един път по часовниката стрелка, другия път обратно от часовниковата стрелка, за да има равномерно извъртване на ножчетата. Това ги пази от по-твърди предмети, може да, ли? Да, това е предпазен камъни. Да, от камъни, въпреки че дори да засечат препятствия, което не могат, дали по-твърдо препятствие от трева, ножчетата се завъртат около уста си, прибират се и по този начин не нараняват каквото и да било да. Отдолу под тях. Те не са твърдо фиксирани всъщност? Завъртеш. Не са твърдо фиксирани, пак казвам, те излизат от центробежната сила. Ето как, като завъртим диска, мога да ви покажа и ножчетата. Колко горе-долу често трябва да се сменят или много относително типа трева? Много е относително, забелязал съм, че на всеки трен е различно, в зависимост от изискванията на клиента. Това са единия тип ножчета. Лична нощ за бръснене. Абсолютно. Аз постоянно давам този пример. Внимавай да се не порежеш само. Да, мисля, че мога да се обръснат преспокойно. Абсолютно. С това нещо. С логото на Хускварна. Да. Шведите са известни с доброто производство на стомани. Точно така. Смея да твърдя, че съм виждал и друг тип нощите, които се опитват да ги вкарат в нашите машини, но качеството въобще не е това, което е с оригиналните ножчета. И клиентите по някой път мислят, че има проблем с машината, а проблема не е в машината, проблема е в ножчетата. Нека да пуснем машината. И вече става напълно самостоятелна. Абсолютно, да. В околността чувам доста различни бензинови машини, тази ми прави впечатление, че е много тиха. Точно така. Което също е плюс. Да. А кажи ми за последната тенденция, която е. Последната тенденция, която излезе на пазара е Хусварна Automower Nera серията, която разполага с... някои от машините разполагат с втори косилен диск. Технологията Edge-Cut, която позволява косенето на агли и след кабела да се случват до 1 см, тъй като досегашните модели оставаха неокосена ивица около 10 см заради разположението на косилния апарат спрямо корпуса от съображение за сигурност. Но Хусварна помислиха за това и сложиха нова технология. Когато стигне машината до границата си, включва косилния апарат, който се намира в задната част, завърта се и по този начин окосява максимално след кабела. За още по-голяма прецизност. Точно така, защото клиентите масово, които използват тези машини, се занимава и след това да си окрайчват терените и искат да си минимализират работата. Тоест са помислили вече и за най-взискателните клиенти. Точно така. Може да забележите шума, който издава машината. Който всъщност много трудно забележим. Много трудно. Масово хората се впечатляват, първото и впечатление от шума на машината, който издава тя, в случая никакъв, защото в по-големите градове, по-гъсто на населените, има голям проблем с шума, особено в времето, което е предвидено за почивки. А така или иначе, тук може човек... А тук не се съобразяваме с това нещо, може да работи и нощно време и така. И да се опънеме на хамак и просто да се наслаждаваме на добре окосения двор. Точно така. Много ти благодаря. Аз научих изключително много детайли, които не бях въобще запознат. Това е изцяло нов свят за мен. Надявам се, че и на вас ви е било толкова интересно, колкото и на мен. За повече информация и дилър локатор, т.е. да видите откъде може да се здобиете с подобна машина, да получите консултация, която не забравяйте, че също е важна, може да намерите в сайта huskvarna.com. Той директно ще ви препрати към българската версия, така че там може да намерите цялата необходима информация и след това да се свържете по телефона. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала ни. Естествено, влизайте и в сайта ни DizzyRidersBG, както и в Instagram и Facebook. Това е за сега от мен. Чао!